Лиан from Bloomberg London joining us Bloomberg with в Лондон information с about the новини European за Trading Day. европейската Hello, Lian. търговия. How are the markets Здравей, performing? Лиан, как са пазарите днес? Hello and happy Friday Здравейте to и you. честит So петък. European Европейските shares are акции really ending the week приключват on a massive седмицата high, с силно повишение, наред с глобалните. На екраните е зелено. Евростокс 600 е с 0,7% ръст. По сектори автомобилният е начело на печелившите. Здравният и утилити сектора се понижават, но всички те са на зелена територия. FTSE 100 е с 0,2% ръст. DAX в Франкфурт е с над 1% ръст, след като Lufthansa направи рали заедно с големите европейски авиокомпании, като обяви насоки за ръст на печалбата тази година. Ericsson също расте и двете компании са базирани в Германия, как във Франция също е на зелено. Американските фьючерси наистина се подобряват. Фьючерсите върху S&P 500 сега са с 0,1% ръст, а тези върху NASDAQ са с 0,4% ръст. Така че позитивни очаквания за отварянето на Уолл Стрит. Доходността по американските държавни облигации пада, след като се повиши над нормалното по време на американската сесия, макар че 10-годишните се задържаха над 4%. Долара отслабва. Bloomberg Dollar Spot Index е с 0,3% спад на 1,24 долара. Паунда поскъпва с 0,4% спрямо долара. Да погледнем и останалите пазари. Винаги говоря за биткоин и биткоин имаше добър ден, но сега е на двуседмично дъно при стария рестарт на криптопазарите. При слабия рестарт на криптопазарите инвеститорите оценяваха спада на американската банка Silvergate с 4% спад на биткоин на. Петрола се беше насочил към първи седмичен спад от 3 седмици. WTI е без промяна с тенденция към поевтиняване и се търгува над 78 долара за барел. Какво следим още днес? Очакваме данните за американските ISM услуги в 3 часа следобед британско време. Освен това ще чуем гуверньор на Bank of England, който ще говори на конференцията на Initiative on Global Markets в Чикаго. Освен това, американския президент Джо Байден и германския канцлер Олаф Шолц ще се срещнат в Белия дом по-късно. Много неща стават в петък следобед и ви желая приятен уикенд!